Петрова има над 35 годишна преподавателска дейност, била е солистка на ансамбъл Варна. Издирва и съхранява като съкровищница български фолклорни песни от цяла България. Нейните ученици са лауреати на високи творчески отличия. Илица Тодорова е двукратна финалистка в престижния конкурс за музикално и певческо изкуство Евровизия. Заедно с Стоян Янкулов песента им "Вода" и богатата си концертна дейност е обиколила над 42 държави на най-високо ниво пред света. Е представила България. Следва да видим Рая Гале с "Стига ми са момнеле". След нея Мария Томова, Драганин братец, Виктория Тенджерска, Шаре Мома и Ралина Вия Горанова с "Вода". Припомням на всички, че можете да дарите в подкрепа на каузата в кутиите, които са оставени по специализираните автомобили, разположени в близост тук до сцената. Bravo!